да ти връча тази награда като единствения. Заповядай. Дълго време, дълго време да сте заедно и така да ни посрещате. Дай Боже. Дай Боже да сме заедно и да се посрещаме. Хайде, почерпете се, че и сега ще тръгнете. Благодарим много за наградите. They said thank you for the words, for the awards. Те ще ни напомнят за вас. They will remember for you and for today, for your visit. И се надяваме отново да се видим. And she hope to come again.